Онлайн курс «Защита на личните данни». Обучението ни е структурирано така, че да ви предостави ясен и практически приложим поглед върху общия регламент за защита на данните, подкрепен с примери и лесно разбираеми обяснения. Ще научите какви са целите и териториалният обхват на регламента, както и как да го прилагате на практика в България, съобразно местното законодателство. Ще разберете каква е ролята на Комисията за защита на личните данни и кои са основните акценти в Закона за защита на личните данни. Измененията в него определят специфични правила за обработка на данни в съответствие с европейските изисквания. Ще разгледаме подробно условията, при които организациите могат да обработват лични данни. Това включва наличието на съгласие, изпълнение на договор, спазване на правни задължения или защита на жизнено важни интереси. Обучението предоставя практически насоки за организация на вътрешен одит, който е ключов инструмент за проверка на съответствието с регламента. Ще научите стъпките, които трябва да следвате, започвайки с идентифициране на обработваните данни. Ще обърнем специално внимание на използването на изкуствен интелект и предизвикателствата, които той поставя пред регламента, като събирането на големи обеми данни, рискът от дискриминация и извършването на автоматизирани решения с правни последици. Имате възможност да преминавате през материалите по всяко време и от всяко място с достъп до интернет. Завършете курса с задълбочени познания, сертификат за преминато обучение и достъп до допълнителни ресурси, които ще ви помогнат да приложите наученото в реални ситуации.